Добре дошли на всички. Радвам се, че сме тук днес заедно. Днес няма да говорим просто за успех, а ще се говорим за това, което стои зад него. За онези невидими нишки, които понякога ни движат напред, но и понякога ни задържат на едно място. Може би сте имали моменти, в които сте усещали, че правя всичко както трябва и пак нещо не се получава. Ако това ви е познато, сте на правилното място. Това пространство е безопасно. Тук няма правилно и грешно. И няма сравнения. Всеки е тук със своята история. И това е достатъчно. Споделете ми какво очаквате от това предизвикателство днес. Има ли споделяния? Добре, продължаваме. Има нещо много важно, което рядко се казва. Не всичко, което преживяваме, започва от нас самите. Ние сме част от една по-голяма система. И това е родовата система. И тази система има памет, има лоялности, има незавършени истории. Понякога успехът не е труден, а е несъвместим с нещо от нашата родова система. Например, ако в рода успехът е бил свързан с някаква загуба, ако някой е платил много висока цена за това, че примерно се е качил на по-високо стъпало, част от теб може да избере да не върви натам, а по някакъв начин да се само саботира. Понякога ние често избираме да сме лоялни към нашите предци от това да сме щастливи. И това естествено е на подсъзнателно ниво. Искам да започнем с нещо много честно. Колко от вас са имали момент, в който дават всичко от себе си, работят, стараят се и въпреки това резултат не идва? Можете да вдигнете ръце. Добре. Добре, виждам, че има и такива. Обикновено в такива моменти си казваме, трябва да се постарая повече или пък, примерно, трябва да направя още нещо и още нещо. Но днес ще разглеждаме една различна гледна точка. Когато говоря за невидими нишки, не говоря за нещо, което е мистично. Говоря за връзки. И това са нашите връзки с нашето семейство, с нашето минало, както и с преживявания, които не са приключили по някакъв начин.
Също така истории, които продължават чрез нас, от нашите предци. Тези нишки не се виждат, но се усещат. Те влияят също така на нашите избори, на нашите реакции и границите, които си поставяме. Понякога си мислим, аз избирам това. Но ако се вгледаме по-дълбоко, ще видим, че част от нас вече е избрала преди ние да го осъзнаем. Със сигурност сте имали и такъв момент. И тук идва ключовият въпрос. Ами, ако това, което те спира да продължиш към своята цел, не е липса на усилие, а може да е вътрешна граница. Нека да ви кажа нещо важно. Усилието е ценно, което ние правим. Но не винаги е достатъчно. Представете си, че карате една кола. По принцип, колата трябва да се движи напред. Но ръчната спирачка е вдигната. Можете да си натискате газта колкото си искате, но ще усещате съпротивление. И колата няма да иска да тръгне напред. Това е усещането, мили хора, когато има невидима нишка. И тези нишки често са свързани с лоялност. Лоялност към нещо или някого от нашата родова система. Например, ако в семейството ти е имало човек, който е загубил много. Имам предвид, примерно, може да имате прадядо, който е имал много имоти, примерно а, ниви или е имал много животни, но по някаква причина са отнети от него. Тук в родовата система може да върви някаква програма, но може и по този начин вие да се саботирате, защото родовата система казва: не дей успява, защото е опасно и ще ти го вземат. Разбира се, това, което ви казвам, е само един пример. И тогава се случва нещо много интересно. На съзнателно ниво искаме някакъв успех, обаче на несъзнателно ниво го спираме. Точно поради тази причина. Нека да направим сега една кратичка практика. Затворете за момент очи. Помислете си за една област, в която се стараете и искате да постигнете, примерно, някакъв успех. Но по някаква причина не получавате желания резултат. Сега си задайте въпроса. Какво може да се случи, ако наистина успея?
Не търсете отговора, просто усетете с вашето тяло. Или какво ви идва на момента в отговор на този въпрос. Какво може да се случи, ако наистина успея? Следващия въпрос, който да си зададете: кой в моята родова система не е имал това право? Не разсъждавайте. И още един въпрос. Възможно ли е част от мен да се опитва да остане вярно? Добре, отворете сега внимателно очи. Иска ли някой да сподели какво усети? Добре. При въпроса какво ще стане, ако успея, усетих сърцебиене, Мгм. което беше много интересно. И в същия момент се сетих за преди седмица-две, чух две истории от моя род. Едната е за дедо Ваньо. Така си го знаеме. Той даже почина наскоро, човека, преди няколко години. Той е бил много голям човек. Нещо като генерал или нещо си такова. Мгм. Верен на родината си, но по това време е бил хвърлен на прасетата да го ядат жив. Само, че той оцелял по някаква случайност. Нали, човека не беше добре с психиката, но пък говореше нормални неща, доколкото си го спомням като дете. Аз го познавам този човек. И другата история е за, може би, два или три пъти прадядо Тодор, който е имал много овце и имоти, които му били част от тях, не всички, отнети от турците. Мгм. Тези две истории ги чух, значи, след 15 март. Скоро, много скоро. Без така, да искам ги разбрах. Ами да. Родовата система е много интересна, защото понякога научаваме неща, които ам, трябва да знаем по някакъв начин. И както казваш ти, случайно. Това не е случайно. Да. Родовата система иска ти да ги знаеш. И ето виж как навързваш нещата с една съвсем елементарна, кратка практика, която направихме. Как навърза нещата за твоя успех и защо се саботираш, нали, по някакъв начин. Да, в момента си измислям оправдание, че, Да, нали, за да мога да си возя детето след училище по тренировки, пък той си ходи с автобуса. Какво? Примерно. да, да, ето. И аз сама си го навивам и затова трябва да стоя още там, вместо да се развивам. Примерно. Да, точно това. Значи пред теб в момента говори, не дей да успяваш, стой си там на това познатото, защото е сигурно, защото успеха е опасен.
Добре, много ти благодаря за споделянето. Друг иска ли да се включи? Не. Добре, продължаваме тогава нататък. Това, което започнахте да виждате, а, е резултат от тази кратка практика, но и от това, което е вътре във вас. Невидимата нишка, която стои. Мили хора, понякога не ни липсват сила, а разрешение на самите нас. Понякога не трябва да правим повече, а само да разберем какво вътре в нас казва не. И когато започнем да виждаме тези нишки, те вече не ни управляват по същия начин. Искам да кажа, че самата сила, която е била, тя вече отслабва. Защото това, което е осъзнато, може да бъде променено. А това, което остава невидимо, продължава да ни управлява. Сега ще направим едно упражнение. Вземете си лист и химикал. Ще отговорите на няколко въпроса. Отговаряйте съвсем честно и откровенно, защото това е за вас и никой няма да ви го види. Първият въпрос е как изглежда успехът във вашето семейство. Не пишете много дълго, гледайте да бъде по-кратичко. Ще давам кратки паузи между въпросите. Как изглежда успехът във вашето семейство? Добре, следващия въпрос е: кой е бил успешен? И евентуално каква е била цената? Платена ли е някаква цена? Както споменах малко по-рано, може да има отнемане на имоти, може по някакви причини да има нещо друго. За всеки е индивидуално. Аз мога да говоря само като общо. Имало ли е бежанци във вашия род? Вече говорим малко по-назад. Следващия въпрос е: има ли някой в рода, който е загубил всичко и се е наложило да прави всичко от начало? Да си купува примерно имоти, да строи къща или нещо от този род. Просто ви давам като малък жокер. Имало ли е някой, който е загубил всичко? Добре. Надявам се вече сте готови. Следващия въпрос е: какво се е говорило за парите, за успеха
и за израстването. Какво се е говорило за парите, за успеха и за израстването? Добре, сега погледнете това, което написахте. И си задайте въпроса, има ли нещо тук, което може да влияе на моите избори днес? От това, което написахте до момента. Ще се радвам да споделите какво забелязахте. Аз забелязах, а, Мгм. поне това ми беше обягнало, че рода на баща ми, по негова бащина линия, те са бежанци идват от Северна Македония, от Скопие, от нулата. Тук си купуват имоти, къщи строят и така нататък. Изклани са половината и тези, които са оцелели, са дошли тук. Да. Ето, видя ли как сама стигна до едно малко коренче? Да. Добре, благодаря ти, че сподели. Друг иска ли да сподели? Няма желаящи други да споделят. Добре. Продължаваме нататък. М, Искам да ви кажа нещо много важно, че миналото не си отива и то се пренася от поколение на поколение. Понякога чрез историите, които са били в нашия род. Понякога чрез убежденията, а понякога може и да са чрез преживявания, които дори не са наши. И тогава се случва нещо много странно. Ние живеем живот, в който имаме реакции, които не разбираме напълно. Например, това може да бъде силен страх от някаква загуба, без реална причина. Трудност да задържаме пари или, примерно, повтарящи се трудни връзки. И си мислим, че това сме ние. Но много често това е нещо, което продължава през нас. В родовата система има един много фин механизъм и това е лоялност. Нарича се лоялност. Това е несъзнателна, за която няма логика,
но дълбока и вътрешна лоялност, която казва: аз принадлежа по този начин, когато примерно повтарям дадено събитие, защото има и такива случаи, които се повтарят едно към едно. Или, примерно, може да се повтори нещо, но не по начина, по който е бил, а по съвсем друг начин. Това също е лоялност към някой предтеча, който е живял преди нас. По този начин, извинявам се, по този начин ние казваме на системата: аз съм част от вас. И тези лоялности водят до наши избори, които правим в нашето ежедневие. Това може да не надмина своите родители, да не имам повече от тях, или да не бъда по-щастлив или щастлива. Просто ние си слагаме тази спирачка от лоялност към някой предтеча. Защото на едно много по-дълбоко ниво успехът може да се преживява като отделяне. И тук стигаме до един вътрешен конфликт. Успех или принадлежност. М, Ако в вашата система успехът е а, водил до някаква изолация, примерно, или до някаква болка, или до отхвърляне, тогава част от теб ще избере принадлежността и ще бъде лоялен, например, към тази болка. Дори това да означава да ограничава себе си. И това искам да ви кажа, че не е слабост, а е от любов към нашите предци. Но също така любов, която има и цена. Нека да си поговорим малко за моделите. Повтарящи се модели означава животът ти да изглежда различен за вас, но в същото време да бъде идентичен с някой предтеча. Например, финансово може да печели много пари, но да идва момент, когато да ги губи рязко. Може да, примерно, да постигне някакъв успех и в следващия момент се случва нещо и се връща назад. В отношенията, например, може да има много добра връзка, но в даден момент тази връзка да се прекрати по някакъв начин. И това може да е, примерно, да се е случвало при няколко връзки по един и същи начин. А, При провал, например, почти стигаме до някъде и нещо се случва. Искам да ви кажа, че това не е случайност. Това е модел, родов модел, който търси да бъде видян и признат чрез следващото поколение. Може да е следващото, може и да е последващото. Зависи.
Например, ще ви кажа, работих с един човек, който постоянно губеше пари. Точно когато започваше да печели малко повече. Когато разгледахме родовата система, се оказа, че дядо му е загубил всичко. И на дълбоко ниво този човек имаше вярване, че парите се губят. Не дей да имаш повече, защото ще ги загубиш. Това вървеше през неговата родова система. Втори пример мога да ви дам. Жена, която не можеше да се задържи с една връзка. Всеки път, когато ставаше сериозно, тя по някакъв начин се отдръпваше. В нейната родова система имаше изоставяне. И при нея вървеше този модел по-добре аз да си тръгна първа, защото назад нейната прабаба беше изоставена и това вървеше като модел до нея. Всъщност тя беше нейна внучка вече. И това стигаше до нея. Трети пример, човек, който не си позволява успех, защото майка му, примерно, никога не е имала тази възможност. А, и вътрешно този човек се спираше, защото от лоялност към мама той не си позволяваше повече да има от мама. Това са просто примери, които ви давам сега в момента. И така се разглеждат този конфликт. Една част казва искам повече, друга част казва не си позволявай. Това са две части, които са в нас. И колкото повече натискаме, толкова по-силен става вътрешния стоп. И това искам да ви кажа, мили хора, че това не е само саботаж, това е защита. Вътрешна защита. Сега ще направим едно кратко упражнение. Затворете очи и помислете за нещо, което искате, но то не се случва. И след това довършете изречението. Ако това се случи, което искам аз, ще означава, че довършете го с ваши думи. Тук просто наблюдавайте какво ви идва. И когато сте готови, може да отворите очи и да споделите. Някой иска ли да сподели? Добре, слушам. Доста интересно, защото значи ще означава, че съм щастлива, Мгм. доволна от живота и така нататък. Мгм. Но в същото време и получавам сърцебиене, което какво значи? Което М, какво значи?
Спрямо тази история, която ми разказа по-рано, и сега ще ти направя един кратчък анализ. Ти не си позволяваш да бъдеш щастлива от лоялност към тези двамата дядовци, за които говореше по-рано. Да, Защото по този начин ние ставаме лоялни. Лоялност. Това е лоялност към нашата родова система. Мгм. да, Добре. И това, което виждаме е, че ние не сме сами в решенията си. И тази практика го доказва. В нас има гласове, има истории, има връзки. В нас е родовата памет, която няма как да бъде изтрита или примахната. И когато започнем да виждаме тези невидими нишки, които ни спират, всичко започва да се подрежда по един нов начин. Защото понякога, за да вървим напред, трябва първо да видим откъде идваме. И това е нашият род, нашата родова система. Добре. Бихте ли споделили дали ви харесва до момента? да. Добре. Бих споделила, че наистина е много, как, коя дума да използвам точно? Много проумяващо по-скоро. Да, А, да, и то за кратко време. абсолютно. Лесно е да го погледнеш, лесно е да го разбереш, така лесно разбираемо. Да. Ето това е нашето несъзнавано. Добре, благодаря. Благодаря много на тези, които пишат в чата. Чудесно. Добре, продължаваме. До тук говорихме за това, че има невидими нишки. Сега ще направим следващата крачка. Тези нишки не са случайни, следват определен ред. И този ред е наблюдаван и описан много ясно от Берт Хелингер. А, много от вас знаят, че аз се занимавам и с констелации. Работя с родовата система, защото за мен това работи безотказно. Да, там се иска малко повече време. Да, там трябва да се потърси малко повече информация. Да, може да отнеме не само ден-два седмица, може да отнеме и няколко месеца. Но искам да ви кажа, мили хора, че да работим с нашата родова система е уникално. Защото всичко, което идва към нас, ние сме част от нещо по-голямо. И това е нашата родова система. Нашият род. Говоря за по майчина линия и бащина линия. Добре. Няма да ви говоря за принципите, защото вие сте запознати с тях. Реда в системата, тези от вас, нали, които присъстват в момента, много добре знаете, че има ред в самата система. Ред, това е
реда на всеки човек, който е дошъл в самия род. Знаете, че ние сме по-малките, нашите родители са по-големи, преди тях са нашите баби и дядовци и така нататък назад. Принадлежността всеки има право да принадлежи в родовата си система. Независимо какъв е, независимо какво е извършил, независимо от неговата история преди. Всеки има право. Дори абортираните деца и тези, които са пометнати, те също имат право да принадлежат в рода. И никой няма право да отнема правото на някой да принадлежи. Тук мога да ви кажа за тези, които са. Ще ви дам направо един пример. Доста често чувам всъщност да се казва, че м, мен не ме интересува примерно моя братовчет там по не знам си коя линия. Мен не ме интересува примерно някой от самия род. Всички принадлежат в рода. И това показва, че самият човек се отрича от самия род. И тук понякога казвам, сега аз не го казвам, че точно така може да е при всеки, но тук може да се получи отлъчване от самия род. И следователно, силата, която черпим от родовата система, тя намаля. И тогава се получават и много катаклизми, защото самата енергия, сам човек не може м, да върви напред успешно. Тук говорим за колективната родова енергия. Отлъчването, непризнаването, неприемането на някой член от рода, независимо какъв е. Даже много често и ми се случва да чувам да казват, аз не говоря с брат си, не говоря с моята сестра. И аз оставам с отворена уста. Как няма да говориш ти с твоята сестра? Знаете, в момента някъде има и такива конфликти за имоти, за къщи, за не знам си какви истории се създават и така нататък. Това също влияе на родовата система. Това ви го казвам да го знаете, че се нарушава принадлежността и целостта на самия род и родова енергия, която върви към потомците. Защото ако ние, примерно, нямаме енергия за нас самите, ние не можем да предадем родовата енергия към нашите деца. Защото самата енергия, ако имаме конфликти, нали, примерно, както ви казах по-рано, самата енергия отслабва. И там вече стават други катаклизми. Така, искам да ви попитам до тук, имате ли въпроси? Ако имате въпроси да се включите с определен ваш казус, може да се включите или Аз искам. някакъв друг А, въпрос. Да? Аз искам да попитам, тъй като, нали, иде реч за братя и сестри, Мгм. а, нали, нашата история се повтаря там от към страна на майка ми, братя, сестри, те всички се мразят един друг. Мгм. Никой не понася. Ние Мгм. се понасяме. Откак, нали, Да. започнах да се занимавам с тези неща, що сме две сестри и двама братя. Нали, тези, които се познаваме, останалите, не ги познаваме, тъй като сестра ми е най-голяма. Така.
Аз по бащина линия, нали, се водя четвърта, по майчина втора, нали, то това има значение там. Обаче Мама сестра... има втори брак ли? Не, а баща ми има извънбрачни деца, които не ги познаваме. Мгм. Обаче, тук ролята на сестра ми, нали, аз сега се отдръпнах от нея. Не, че не си говорим. Говориме си, но в повечето случаи по празници, което е неизбежно. Да, Някакви такива. Тя е най-голяма и тя постоянно иска да взима от нас малките. А, и в един момент се получава един невероятен конфликт. да. Нали? Тя иска ние да й помагаме, ние да й даваме, нали? А тя изобщо, а тя е най-голяма. Тя е първа, първа, първа. От майка, първа от тате. Нали, ние сме от една майка и един баща. Добре, тук, което мога да кажа в момента, има изключени членове. Изключени членове говоря, казваш, не знаем, казваш, че баща ти има там други деца, за които вие не знаете. Това са Аз, изключени членове от родовата да, система. аз ги знам. Всъщност сега не знам дали е родено или абортирано едно от децата. Другото дете, колкото и да е грозно, казва, че е на майка ми от сестрата Виктория, тя, която мрази целия си род. Разбираш ли ме? И за това стана учто, мрази си рода и стана 200 килограма. Буквалния смисъл на думата. Тя не иска да погледне никой, всички са некакви, нали, няма значение там това. Аз Отрича целия род, всъщност, така ли да абсолютно, разбирам? да, по майчина линия. По бащина не знам как се случват нещата. Защото ние сме роднини по майчина линия, но нали говори се, че моя баща е нейн баща. Не знам как се случват нещата. Истина ли е, просто го знам като идея. В смисъл такъв като история. Мисълта ми е такава, че имам си вече място и откакто, без да искам или случайно, както се казва, го открих мястото си, някак си на мен ми стана много добре. В смисъл такъв като лекота, като знам къде се намирам. Но Абсолютно. тези Мгм. конфликти с сестра ми а, се получават от това, че тя иска аз да съм над нея и понякога се завъртам в този кръг. Отдръпвам се, после пак ме завърта и не знам как да балансирам нещата. Да, това е баланса. По-големия не може да иска от по-малкия. По-големия само дава. Сега, в случая вие сте, казваш сестра, нали е така? Да, да, Но дори да е сестра, тя е по-голямата, всъщност. Не може само да иска да взема от вас. Тук трябва да направиш лични граници. Да кажеш, не може. Не и толкова. да, Точка по въпроса. Тук личните граници би трябвало да играят малко, защото баланса, казвам, по-големия не може да иска от по-малкия. Нали да, правилно да, разбрах? Тя е да, по-голяма, ти точно си така. по-малка. Да, да, Да. да, и за това се получиха конфликтите. И аз за това се отдръпнах, но, нали, мисълта ми, аз не съм я изключила или нещо да се Ти се изключвам уважаваш, сама. тя ти е кака, тя е по-голяма, Да, няма как да... Да. но достатъчно е по празниците да си говорим. Еми на този етап, щом сте решили така. Защото аз пак влизам, може би аз съм податлива и не знам къде са ми границите. Най-вероятно е това причината, защото тя пак ме завъртва и аз пак тръгвам и ставам, заставам над нея. О, И не. когато застана над Ти трябва нея, да си знаеш място, ти си под нея. да,
завъртвам се, просто несъзнателно се случват нещата и започвам да имам проблеми, да речеме, в моето семейство, когато се Да. случат тези неща, Мгм. на работното място и Мгм. почва пак същия водовъртеж. И така. А, трябва да стоиш на твоето си място. Да, Значи има ситуации, моменти. Имайте предвид, че ние ежедневно се изместваме от нашето си място. Но момента, в който осъзнаем, че ние сме се изместили, тогава вече може да се отидем и на нашето място. да, да. И тогава нещата се подреждат. Защото ние, когато се изместим, както казваш, аз отивам горе. Но ти не може да си горе. Ти си Не. под нея. Иерархията, това е реда в родовата система. Това е много важно. Да, а пък с малкия брат, който е най-малък, говоря най-малък, той в момента е на 23 години и 4, нали, доста години по-малко от нас. Той пък иска да застане над всички. С него пък се караме постоянно за това, защото му викам, ти си малкия. И крутува и там, нали. И такъв се сърди. Даже не иска да ни говори. Аз за рождения ден не ми се обади Тос преди 2 Добре, месеца. искаш ли да ти дам един жокер? Да, А, знаеш ли за тези деца, които казва в самото начало, че има някакви деца, но те не се знаят. В смисъл от първия брак на баща ти ли беше? не е брак. Той е по време на брака на мама. Просто са такива пиянски, купунджийски. Как да го Аха, кажа? ага, ага. Да, Ама вие знаете за тях. да, да. Добре. Тоест, аз чух без да искам. Да, то това без да искам, това говори родовата система, че иска да се намести, защото ти работиш с родовата система, да ти го кажа, ти работиш с родовата система и когато някой работи с родовата система, търси информация, нали, работи върху себе си и имаме право да работим само върху себе си, със Да. себе си. Нямаме право да се намесваме, било то братя, сестри и така нататък. И случайно разбираш информация. Това не е случайно, да. Опитай се да разбереш на кое място са между вас. Те са между мен и сестра ми. А, нали, сестрата, която сме от една майка и един баща, която е най-голяма, те са между нас. Само Мгм. това знам. Мгм. Нали, Ами да. това е чудесно, че знаеш поне за тях. С това ще работим в обучението Корените на успеха, което стартира утре. Ако някой желая да се запише от тук присъстващите, да ми пише налично, все още има възможност. Там ще ги поставиш на точното им място. Да. Защото ще ви покажа как се прави това. И всъщност в смисъл брат ти търси някой друг. Той най-вероятно не знае. Знае. Той е Знаем. най-малък, най-големия клюкар, всичко знае. 90% от нещата случайно ги научавам от него, когато се караме. Естествено, а, аз съм най-спокойният от целия род, мога да кажа, за да тръгна да му опаля шамара и той ми разказва някакви неща, без да иска. Да. Нали? Явно това са някакви тайни невероятни. За него историята е друга. Той е кръстен на мъртвото дете на чичо ми и повтарям неговата история едно към едно от това, което аз знам от баба. Ти там не можеш да се бъркаш, не можеш Но да направиш стоя нищо. настрани, нямам общо. Нема какво Не да му можеш кажа. там да направиш нищо. Той е вече пълнолетен, може сам, както си пожелае, така да си Да, живее. точно така е. Нали? Понякога се случва така, че имаме брати и сестри, където ние виждаме примерно, че има проблем, но те самите не искат Да, да работят върху него или не искат да го променят. Това е избор на душата вече.
Да, това си И негово избор. всъщност ние трябва да уважим тяхното решение, независимо дали са наши братя, сестри, родители, баби или дядовци. Всеки има право да живее живота си както прецени. Да. Добре, евентуално, тъй като ти работиш с родовата система, наясно си, че когато един работи и се променя самата енергия към по-добро, но дали той ще реши да работи със себе си, това е отделен въпрос. Не, няма, ама пък и така му е добре. Нищо му няма. М, Само къде се опитва да понякога да е по-голям, но иначе си му е добре. Да. Добре, това е добре. Те се водят като извънбрачни всъщност деца. Правилно ли вече Да, наясно? да. Да. Добре, ами ще работиш с тях в обучението, защото ти си се записала. Ще говорим за това. Там ще ви покажа как да правите тази практика. Добре. Друг иска ли да сподели впечатления, въпроси, казуси от тук присъстващите? Няма. Добре. Така, до тук видяхте, че проблемът не е в това, че не правим достатъчно. Понякога проблемът е, че сме свързани с нещо, което не виждаме, но го усещаме вътре в нас. И когато започнем да виждаме реда, видях, че реда и иерархията са много важни в родовата система, можем да започнем да го възстановяваме, като застанем на нашето си място. Защото успехът не е само действие, той е и позволение, да си позволим. И когато вътре в нас има ред, успехът спира да бъде борба и започва да бъде движение напред. Това, което започнахме днес, е само първата крачка. Да видим нишката е важно, но истинската промяна идва, когато започнем да работим с нея. Родовата система не се променя с едно осъзнаване. Тя се подрежда с внимание, с дълбочина и с процес. И ако днес сте усетили нещо, ако нещо във вас се е раздвижило по някакъв начин, ако сте видяли някаква връзка, която преди не сте виждали, това е покана. Това е покана, мили хора, да не спирате до тук. Защото зад всеки блокаж има история. Зад всяка трудност има някаква връзка. А зад всяка връзка има възможност за подреждане. Когато започнем да работим осъзнато с родовата система, не просто разбираме повече, а започваме да живеем по-различно своя живот. И ако усещате, че сте готови за тази следваща стъпка, ви каня да продължим заедно в обучението Корените на успеха, което, както ви казах, стартира утре. Ако някой има желание, може да ми пише налично. Има възможност все още да се включи на 25% отстъпка от цената. Цената е 700 евро. 3 месеца, в които вие ще трансформирате и ще преработите някои ваши казуси и ще имате инструментите да работите и след това с определени казуси във вашата родова система.
Ам, така че ако имате желание, може да ми пишете, имате възможност още да се включите. Там ще се правят и констелации. Знаете, че аз практикувам и констелации. Аз ще съм констелатор. Някои са работили с мен, знаят моята работа. Както ви казах, родовата система, това не е случайно, че вие сте тук днес. За мен това означава само едно, че вашата родова система ви е избрала да направите крачка към промяна на вашата родова система, за да върви по-добре. Имате ли въпроси относно предизвикателството? Искате ли да споделите вашите впечатления? Добре, няма въпроси, така ли да разберам? Интересно ли ви беше? Благодаря на всички, че бяхте всеотдайни да споделяте. Това е... Тук има запис, но този запис няма да бъде пуснат в групата. Така че бъдете спокойни. Добре. Имате ли някакви въпроси за нещо? Да питам последно. Добре. Няма въпроси. Добре. Имате ми координатите. Може да ми пишете винаги, когато искате. Може да ми пишете и на лични за въпроси. Може да, ако желаете, може да направим констелация. Констелацията е платена, естествено. И другото, което е, ако имате някакъв казус, но не сте сигурни, примерно, какво се случва, може да разгледаме вашата родова система и да открием къде е точно проблема. Чрез родов анализ. Добре. Благодаря на всички, че присъствахте днес. В момента не знам ви как я усещам, но аз усещам много хубава енергия и искам да се разделим така. Това да бъде краят на нашата среща днес. Искам да ви пожелая прекрасна вечер и благодаря на всички за отделеното време. До нови срещи и всичко добро! Благодаря. И аз благодаря. Хубава вечер. Чао, чао! Хубава вечер на всички!